Нице. Какво си отворил? Плато? О! Викай и не говори. Scream and don't talk. Това в лево 2. Кое? Лево 2? Брато, мен ако нещо ще му убие, ще е Frozen и не, защото съм замръзнал, защото ми взима много кръв. Аз ще съм, защото ще съм замръзнал, човек. Това е, което ще ме убие най-вероятно. Ти война ли хвърлям, бе? Where is the елитаж? Добре, не търчи така, човек, защото много се пръскат. И коя съм зад вас, вика не търчи. Някой търчи напред. Не видях кой е, ама... Нямам толкова спири да ги дърпам всичките върху мене. Марто, това Аркейна не ми взима толкова колко Frozen, бе, ви майката. Не ми взима нищо, бе, мен. Мен и Молтън не ми взима толкова. То Frozen си е бал майката. Трябва да реролвам секундари статсове, брато. Ще гоним в Cold Resistance. Еми, така ти падне нещо перфект ролното директно. Може. Ето ти е Immortal King бутушите, мога ги рероваш. Ма ти не мога да им сложиш резистенс, защото има този резистенс. Имаш рай на евата. Откъде де това? Оферта да си качиш поне 80 и колко процента беше капа на това Reduce Control Imperling Effects. Това е готино, Jailer и Freezer и такива да те фащат за по-малко. Аз имам 34% от каската. Само да ми падне вратовния пръстен и ще видиш какво става. Има гоблин некъде. Тук е, тук е. Тичай, дръж го, дръж го, дръж го. Да, сега ще си замине гоблина. Добре, бе, ние там не подминахме ли един бос в мелето или? Не, това не беше уста. Добре, тогава. Мога да спа спокойно. Лутър Леш ме засипа с някаква стрела, че Миро, ако ти падне този пръстен, го искам. Добре. Тук има босче. Отворих съндък. Ти, че тук се биеме с нещо. И аз се бием. Да ги събереме. Че ни е паднал бъфа така. Джонга, бий си, стига ти чал около мене в кръг. Абе, бий си там. Да се обясни. Отваряй, отваряй. Отворих аз, бе, мен. Не ти.
Какво викаш, Влади? Не иска да цъка да влезне. Що Димитър много бръмчи, не мога да чуя, брат. Млъкнал 10 на 20 минути вече. Какво ме бие тук, са извиняй. Мисъл, нещо ми взима кръв, което е нестандартно по принцип. Орбитъра мога ти взима. Те са и Thunderstorm и Orbiter и така. Има какво. Много експириенс ще нафукваме тук. Така, колкото остават 80 лева. 4 бара. Ей, качил съм левел и не мога да спра да си го нацъкам бокуците. Бубка, изключи си мантрата за малко. Що? Що ми пречи си цъкна плющето? Не знам как да я изключа, честно казано. Това плющче трябва да го преместа така си 1 сантим нагоре. Тая мантра ни държи живи тук, човек. Толкова е силна. Не мога да се пия да. Много фирват, аз нещо не можа да ги настреля. Ми, Ти на колко резистенси си, бе, Бубка? с вика ли? Без него, по принцип. 1370. Не си не много, какво? Ема аз съм имюн към 90% от нещата, бе, мен. Той има монки на 1500, нека. Им да продам, че съм много пълен. Си е място за 2 айтема. Ще вземем тук някакви синички. Да не забравиш да гледаш жълтите. Си имам адски много имунизация. Затова в момента sacrifice умея тук има един колан. Way of 100 Fist 15, Dexterity, Vitality, All Resistance. Мет не беше умничите, бе. Има ми с Crippling Wave Damage. Не. Crippling Wave се ползва в Fire Build, ама май няма да играе в Fire, брата. Прекалено много айтем има за Lightning да ме рам. Ще се седиш. Не бе, той за Fire има Cinder Cold и Mage Fist, той е друг път няма. Ай, къде е това? Къде? Раки? Ами там не мога да се насиш, бе. Ще играеш с Earthquake сета и билд на Earthquake. Е там горе е сигурно. Има едно кюшен. Аз съм пълен обаче. Тук някакъв голем имаш турбо кугъл дали. Човек не го виждам къде да... Ние сме тук за малко. Какво продам? Какво си ти? То противник ти. Някой от Skype, ама не знам кой.
Не взимайте Колко той шраната. утре пак ще иска да го бустваме. Трябва да имате кулдаун на говорене, бе, брат. Виж, вие не мускате никога. Ево, Давай. За кое бе, човек? Нали сме трима с чанайка, бе, човек. С чанайка. Това ли му е новото название? Ммм. Вече не е изподрител, че не е така. То и двете, не също е. Аз си му виках пружинка, но вие го развалихте. Добре, Пружинка, брата. изпарение за бъде. Не, пружинка. ма Ужинка. всеки не е свързано с чен, бе, брат. Маля, ако ми падне пръстена на този монк. Леле, ще съм много доволен. Той ще е такъв като моят. В смисъл, той моят ще е доста хубав като цяло. Добре, няма ти го показвам тогава. Дабл шот. Това ниво. И това въпрос, брато, много ме изнервя. Влади, Значи- доволни ли сме тук от това, бе? Човек, ако си сложа Ice Climbers, няма да ми взима толкова кръв, защото ще мога да личвам докато Ми, каства. да я знам. Айте ми глупост. падат май. Поне на мен не са ми падали. Не знам, не, защото не си спомням колко експириенс имах преди почваме, честно казвам. И за експириенс и аз не видях. Ти падна ти душичката. Това е. Некъв став, брато. Червеничък. Го има. Стига да не ми е за помощница, тя е малко по-импортант от тебе. Почти. Какво е това? Някакъв странен бонус. Това като цъкам метеора, брат, той белите мопчета да отиват вътре, да се бутат в него, да ги удрят. Това е с такъв метеор таунт ли, бе, мен? Ама не работи на елитките, това пише само Less Arena. Добре, човек, Демон Хънтър ми, докато правя баунтита, той във всяко ниво му е различен моба, който му излиза. Това е някакъв, нали ти казвам, че акаунта ми е флагнат от Blizzard да е садовина, брат, и то винаги пуска този буклук. Не би им чувство, че това май е винаги за вътре в рифтовете. Защото, примерно с Demon Hunter днеска играх, спълнах си 4-5 босчета и в зависимост от каквато земя съм, такива босчета ми излизат. Тук сигурно, защото просто е некласифицирана земя и затова е само е тази глупост. Вземе да я класифицираме. Мислям да че бе, Френц. Не знам, от тук от всички тия деца са забелите, брато ми пада само на и също. Two-hand брадо. Мене- само one-hand брадо. Кингстери ми пуска много. днеска Ще ли- ви запалим. Днеска ли е игра на тронове или утре беше? Какво ще сега, че забравя? Утре ще го пуснат за Мунда или днеска е по HBO? Нали няма Не, ли неделя, бе? Ай, И по
почна на 7 понеделник. Няма какво да взимаш повече. Отвъд акаунта. Само трябва да говоря с някакъв там. Да, говорим. Че много залагам на това малкото момиченце да почва да ги коля. Време му е този сезон. Баре, бе, забива типа на тебе. Не знам, там говорим още на щрайна, май бос до нея. Само Лига ще ни забива. Не знам си. Колко... О, фак, тук става напечено, бе, мен. Да реди Искаш пък да запишеш как си труп. Мога да не би смъртта, в смисъл това да записваш да прави проблема, бе. Не бе, той на мен ми забие, като правят ачивменти хора. Просто е бъгъл. Все пак играем Не знам игри на дали Blizzard. обърнахте внимание, бяхме на 20%, в момента сме на 70, Да отворим още един да видим какво ще стане. т.е. на 60. Да, бе. Значи от тези три, не знам какво стана тук, човек, това се бъгва нещо. Аз сега съм точно в началото на левела, съжаление. Да, бе, много е хубаво тук, аз много харесвам. Там горе трябва да имаш райна ми се стори. А тук е по-голямо от света. Що не е му лут, бе, брат? Умреха 20 бос. Вземал 2 жълти. Ето Оркен, нека да не взима. Чаква доста. Мен па не ми взима въобще. Дива се, ама не е много. Тук ми пусна 16 000 бели само. Те ти само бели пускат, трябва да си много вързани И с синьо или жълто. аз не знам какво е хубаво за Барбериан да крафтваш, между другото. Mighty Weapon, тюхен. Ето е рандъм. Човек, ти си играл, кажи речи 4 пъти по-малко от нас. Нормално е да имаш по-малко рецепт. Рандъм е, човек, всичко е много рандъм. Аз съм имал дни, дето така отивам да правя баунтите и докато правя 3 баунтите, човек ми пуска 4 рецепти. То с тия белите въобще ги събирам ли тук? Не знам, Трети, бе. мисля, че ти трябват такива есенции, защото аз примерно съм събрал много повече, отколкото ми трябват и не ги взимам. Трети, Влади. А какви бели, по-точно? Ето бели? Всеки. Всеки първи лева. Ми събира и ги чупи. Като направиш към 1500-600 истори. И почне да си ги събираш там за тебе си, такива примерно си направиш, като тръгнеш да крафтваш, да си имаш, да не ходиш да търсиш. После натам, ако стана. Не, някакъв миньон, май. Сиви трябват ли мямите ми? Не. Той ги чупиш за такива, за същи като белите. Примерно. Те дадат също нещо. Чай да пълнем и такова. Какво? Давай го, давай го. Как избега? Майка му мръсна. Тикваше му за по 24 милиона, брато. И ще мръдне. Боклук си ти, боклук си останеш. Ще си останем труп след малко, ако не мръднем. Въпросът е как ще ни изпратят. Те са много опасни мобове, между другото. Трупани в звезди или прибрани в съндък.
Ще ти буснем един, колко ма? Това сме много добри вече. Той малки има Witch Doctor, бе. О, метал някакви чари. На психопати, брато. На Играй го на психопати и на тук, голем разлупвач. трепай го докато можеш, защото после ще яд, ще си губил времето. А Witch Doctor е толкова добър герой, има етикет, не умеят да играят, само го пият. Няма се научите. Тук ако не ни отрепат, няма къде да брат. Той не млади няма може. да умира, бе. Не, аз между другото преди бях много доволен от Diablo 2, че примерно сложи стормче на някой левел, това на един-два левела след това. А сега човек ти само чакаш станеш 70 и че ги наредиш всичките. Ще му айтемчето си ги слагаш на едно. Дявол 2. То как ме намуши, бе. Как искам да те набуда. Че има в около някакъв парагон. Нищо. Представям си как ще дига парагон. На труп. Парагон. Кое е оферта, бе? Само кръв, армор. Movement speed. Ти сега имаш да ги цъкаш по два пъти, бе, брат. Цъкни нещо пъти, как се стане. Почваш да резистънс мислиш трябва. след като си левел 100, 100 и нещо. Аз съм го макснал много отдавна. Вече даже забравих какво е това movement speed, брато. Какъв молтен е, брато. Тук молтен нямаш. Огина от моите хидри.
Може. Излезе да ми се доспива човека, утре съм втора смяна, а ако си легнем, сега ще станем в 7:30. И на мен адски ми се доспива Влади, така че да, ако искаш такива по един биг да ги скипваме, защото аз не съм втора смяна, аз съм цял ден на разлупване от теб. Не. All day. Спиш цял ден, бе. All night. Аз трябва да станем къде 7 утре, момент. Тъпо. Тъпа овца. Абе, сега като минем там, като убием оня после. Какво време? Почваш да играеш Adventure Mode, да правиш баунтита много. Чакаш малкия да ти... Ма адвенчър там, той имаше ли някакви нормали глупости? Да, бе, да. Пускаш се там на хард пак и си биеш, или на експерт, зависи колко си здрав. На хард, докато ти паднат 5-6 легендарни. Направо на мастър се впиваш, бе, брат. А легендарните са overrated. Аз с Данг да правим тя, така че... И си отваряш шерифчета, като си събереш ключове. Ти сега си събрал някакви ключове, да? Да, аз имам някакви. Биеш се в лифтове и там като събереш примерно 3-40 ключа, почваш да правиш си рифтове, капваш се на шардове. Като се капнеш на шардове, отиваш там до... Има един вендор, Каудара или какво се каже, така нещо с къ беше. Купуваш си топчета от него. Купуваш си каквото прецениш, че ти трябва. Къде е това вендор? Стои там до Последния, бе. пилона. Там дето отваряш рифта Врътка има... се на пилончето. Има един вендор, дето продава такива лилави в розово лилаво някакво са айтеми, дето са unknown gamble айтеми. Рандъм Те ги, да. И с шардовете си купуваш там. Има много голям шанс да ти падна легендарно. На 500 шарда почти сигурно, че ще извадиш една. Ема не си вадил от вчера или онен ден, както го дабл пуснаха и там. Аз в единия ден с 200 извадих 3 ли беха, не знам. Лук, пак си е гембъл. Тук един дебел сме изпуснали, бе, момчета. Той се заклещил човека на стълбите, виж го какъв е жал. Само първото трябва да е weapon да че купувам. Би да, weapon ти оферта примерно. Ако не ти падне, до тогава. И аз купувах много, ма по мое време ми се падна само един. Не, два ми се паднаха и бяха едни и същи. Ама дадох много, си отдадох 1500 шарда. Ма това беше още не беха пуснали един път дори. Това вендор. Пак ли, бе? Пак ти бе, въртов, какво стана, бе? А биеме ли се въобще поне? Той Дангата си иде на место. И при Дейни е същото. Ще ме дропа и мене ли? Изведнъж Ето аз на вак- пумпам различни копчета, човек. За това. Изведнъж навакса просто, каквото е нациквано до момента. Мене поне не ме дропна от цялата игра, сега ще видим. Ме от всичко ми свърли човек. При мен изведнъж тръгна врата. Даже батълнета е долу, гледай. При мен тръгна. Добре. Ето хубаво, че не ни свърли да преба до сега всичките баунти, да сме правили, че сме направили. Трябва ли някой с нета на малкия